Промени в закона, които вече са в сила, ще облекчат родителите, получаващи детски надбавки. Те вече не са задължени да представят до 31 октомври служебна бележка от училището или съответната детска градина, че детето е записано и посещава учебно заведение, каза за телевизия Римекс Миглена Нешкова, главен експерт в регионална дирекция социално подпомагане Враца. Специално сега за детските, всичките тези, които трябваше да се представят, тези удостоверен срок до 31 октомври, не се предоставят. Съгласно въведените промени, необходимата информация вече се получава в дирекциите за социално подпомагане по служебен път. Информацията за записаните деца, така срок да се получава ежемесечно по служебен ред от училищата и детските градини чрез Министерство на образованието. Тоест вече родителите не трябва да подават... Да, информация на записаните деца в групите на предучилищно образование или записаните ученици за съответната степен, това е алинея 5 от 17, член 17, съответната степен от нижно образование за новата учебна година. Срок до 31 октомври се получава ежемесечно по служебен ред от училищата и детските градини чрез Министерство на образованието и науката. Удостоверение от училище, че детето е записано и посещава учебни занятия, се прилага само когато се обучава в детска градина или училище извън системата на Министерство на образованието и науката. Случаите, в които децата се обучават в детски градини и училища, така извън системата на образованието и науката, към заявлението декларация се прилага удостоверение. Нали, когато ви казвам, че се обучават извън системата на МОН. Нали, тогава само трябва да се представят удостоверение в срок до 31 октомври, нали, че децата са записани. Миглена Нешкова допълни, че удостоверение от учебното заведение трябва да бъде представено за децата, започващи първи клас, които ще получат еднократна социална помощ. За тези деца до 15 октомври, които са записани в първи клас, за тази еднократната, която получават първоклас, там трябва да се представи удостоверение. Целевата помощ за първокласници е в размер на 250 лева. Право да я получат имат семействата, които са записали своето дете за първи път в първи клас на държавно или общинско училище, като средномесечният доход на член на семейството за предходните 12 месеца преди подаването на молбата декларация е по-нисък или равен на 400 лева. Този доходен критерий не се изисква за деца с трайни увреждания, деца с един жив родител и деца настанени в приемни семейства или в семейства на роднини и близки. Документите ще се приемат до 15 октомври, припомнят от Регионална дирекция социално подпомагане и уточняват, че помощта се възстановява, ако детето не постъпи в училище.